Здравейте хора, добре дошли в днешния епизод на Among Us, където се паднах Realmate и 3 пъти подред импостър. Освен един път, добре, 2 пъти подред се паднах импостър. Паднах се Shapeshifter, Фантом и Shapeshifter. И като единият път беше много, как да го кажем, много гадно за мене, но според мен вие ще се изкефите много, затова не забравяйте да се абонирате, да лайквате, а сега нека да се опитаме да стигнем колко лайка? Айде, 50 лайка. 50 лайка и ще направя втора част. Не, 20 лайка. Ако стигнем на това видео, ще направя втора част. А сега е време да продължаваме напред с клипа. Като наистина така ще ме подкрепите много. А сега наистина продължавайте напред с клипа. И ми надявам се епизода да ви хареса, и не забравяйте да се абонирате, да лайквате. А след 3 секунди е време да започваме. Бау! И сега да видим какъв ще съм. И първи рунд съм импостър. Фантом, супер. В ОД ще го... Браво. Браво. Аз няма да пиша нищо, за да не ме сресват. Я ги пи... Какво? Хора? Не мога да повярвам. О май гад. Как ще познаят на сляпо? Не, аз ще пускам ли дано загубят от него. Хуа, как? Те са, че... Намерихме хакер. А е 3-ти левел. Хакер 3-ти левел. Майко. Човек, мен ми се пада веднъж на 18 години импостър. И те ще го познаят на сляпо. Ще следвам нашия. Не мога, то това не беше честно. Той нашия не може да играе. Ще се губят от... Не, защо дойде? Имаше 8 секунди и щяха да загубят. Хора, това как е възможно? Това според мен не беше честно. Нашия е много слаб. Не, аз левкам. Ами... Това не беше честно. Как научкаха? Мишо, нямаме малко време, докато се спалнат хора. Така, съживиха се малко хора.
Нека да видим. Моля те, дай ми втори шанс. Игра, моля те, дай ми втори шанс. Айде, поставям. Дай ми втори шанс. Не видях, мисля, че беше Лилавия. Ето. Мисля, че е Лилавия или е синя. Или е банан. Ето я, бежевия. Поне ще си направя таска. Сори, пи. Къде беше в Electrical? О, човек! Хора, видяхте ли? Ако не, искам да си върнете видеото назад. Нека вяря! Не, бе, бил сте тъми, бе. Дори не бяхте там. Аз му вярвам на този. Може да е шейпшифтър. Може да е шейпшифтър. Не, ще го следя. Ще го следя. И според мен е шейпшифтър, ама... Значи е кафевия. Аз съм кафевия. Какво? Не. Еми. Защо и вярвате, бе? Защо и вярвате? Аз не мога да разбера колко... Да не казвам думата. Колко такива хора има.
никога не мога да победя или като импостър, или като крилмейт. Значи, когато съм крилмейт, или ме или ме изгонят, защото са ме видяли, че нищо не правя. Или когато съм импостър, ме научкват просто. Сега съм крилмейт, дори без роля. Това винаги го познавам, когато играе Among Us. Моля. За първи път не познавам. Сега ще ме изгонят мен, нали? Сега ще ме изгонят мен, нали? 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 Сега ще ме изгонят стопа. Няма да пиша. Няма да ти кажа. Исках да направя поне един кил. И ако бяхме повече хора... Да, искам да е селф-репорт. Ами, айде лека бълък. Така. Останах само аз. Така. Пази възикци с тях. Добре.
Така. Добре! Благодаря ти, челепта, благодаря ти. Благодаря ти, човече, благодаря. Така, сега остана само да направим Виктори като крилмейт. Което ще е много трудно. И тук няма да се спалнат никакви хора. Учим друг сървър. Няма ли къде да го рестартирам? Така. Еми, ще останем малко тук, за да се поспалнат хора. Еми, ще се види. Еми, със сигурност се поспалнаха малко хора. Не, защо сме с 3 импоста? Не, нищо, 3. Сега се надявам да съм крилмейт. Защо винаги, когато искам да съм импостър, съм крилмейт, а когато искам да съм крилмейт, съм импостър? Омага. Добре, ми ще играем като импостър. Моля те, не съм аз, нали? Чакай, то сме с 3 импостъра. Не бе, Бог. То сме с 3 импостъра, хора. Казва, че... Кой е челен? Ето, видях го. И... Ох, не знам кой е. Така... Тук сме 15 човека. О-хо-хо. Така. Един долу. Не, един от импостерите лефна. Така... Не мога да правя. Можем да направим дъбъл кил. Не, мисля, че ме видяха. Не бе. Не, защо? Сега ще кажа, че е селф-репорт.
Защо? Не! Защо? Така... Това ми казва, че съм аз и аз ще кажа, че убих зеления. Не, хора! Защо ме предаваш? Импостерите... Ама... Не този е. Защо? Не, защо написа, че съм аз, бе? Сако ме изгонят мен заради тоя. О, добре, не съм аз, yes! Не съм аз. Аз ви казвам кой е импостър, ама вие не те вярвате. Едно, 2, 8, 2, 8. Не, това е скандално. Сега всеки ще гласува за черния. И сега, ако този го махнем, трябва да направим още 2 кила и печели. Ако... Значи, ако не е той, ще е вотнат за него. Ай, аз забравих да си използвам ролята. Нашия шейпшифтнал. Аз ще стана невидим. Опа. Ще затворя сторич. Айде! Хора! И сега се надявам да съм крилмейт.
Моля те, играй, дай ми да съм Криомейт. Криомейт. Какъв е шанса? Как? Еми хора, играта явно вече не иска да ми дава Криомейт. Което е... Хора, убихме и двата нойс маркера. Чакайте колко нойс маркера има. Сега ако някой ме е видял, ще се гръмна. Не. Къде? Еми хора, изгониха мен, то се е видяло. О, благодаря, че ми каза. Yes. Трябва да убия синя. Не синя, то е светло синя. Така. Чакай, ние трябва да оправим електрикъл. Така, ще затворя тука и ще шейпшифтна в ето този. Супер, хора, супер! Много добре ми се получи идеята. Така, моля те с него. Моля те. Този не може да пише. Да, той. Той. Yes! Знаех си! Съсна го! Хора, видяхте ли? Ей! Не, защо сте го събали? Това не беше импулса. Искам да изгоните светло-синия, защото той винаги знае. Ти си стой там. Големите голи? Не го легни до мен. Идваш? Бабче?
И двата импостъра са лефнали. Добре, много е напрегнато. Добре, изгониха го, което е хубаво, защото той знае кои са импостерите. Така, останах само аз. Ще затворя Medbay и Security. Rose. Добре, този ми помага. Няма да го убивам. Освен ако не го изгонят. Така ще... ясно. Не! Надявам се епизодът ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате, да лайквате. А сега от мен, чао и до след.